заслужаваха да загубят. Вие заслужавахте ли да спечелите? Аз мисля, че изиграхме един много добър матч и с помощта на нашата велика публика, вижте ги какво става. Те са най-голямата публика в България, да ви кажа. Не можеше да не биеме този матч. Даже резултата съм го записал на таблото 0-2. Започна двубоя така не по вашите сметки, с двете принудителни смени. Те как се отразиха? Предполагах, че може да се стигне до там, тъй като искам да поздравя и Гонзо, и Цуйово за мъжеството. Аз такова нещо не съм виждал. С такива контузии искаха да влезат да играят и аз ги пуснах. Нямах друг шанс. Не е било част от някаква психологическа игра, тяхното нетрениране? Абсурд. Няма такова нещо. И заслужено смятам, че победихме отбора на ЦСКА. Вчера на пресконференцията заявихте, че който победи дербито ще стане шампион. Все още изоставате от ЦСКА. Естествено, че изоставаме. Имаме още 4 мача, ако не се лъжа. Трябва да се постараме да биеме всичко до края и ще видим последния кръг. Добре, благодаря ви. Желая ви успех. Сега след кратка рекламна пауза се връщаме тук отново за още едно интервю от лагера на силите.